Така, това тук е нашето емче на беби мобиля. Преди малко говори се на кукличките, обаче не знаем дали вече е изгубила търпение, защото стои от 20 минути тук. Да, сега им говори. Да, оплачим се, емче, оплачим се, говорим. Ау, ау, да. Да, емчето и мама е тук. Оп, опа, опа, това е нашето емче. Ау, ау. Да, да. Говорим, мама, говорим. Да. И Ема рита с крака, че стане футболистка. Окей. Айде.